Часът е 15, това са новините на Радио Гонг. Гепихме кабела на време. Сега водещото. Разследват дознател от СДВР за разпространяване на служебна информация. Балканиадата за пощенски в Гълъби в Истанбул е пред провал. Айде, здравейте, аз съм Михаил Дюзев. По-сериозно малко. Дознание за предоставяне на служебна информация в интернет е образувано срещу служител на столичното второ РПУ, съобщава МВР, като се почне веднъж и няма край. През 2005 година дългият полет е започнал от Москва и гълъбите са се състезавали на над 1650 км. Останалите километри в 30 секунди. Осман Бизанти. Той не изключи възможността за бързо политическо решение на въпроса за съдбата на българските медици, което да удовлетворява както Либия, така и България, информира информационния сайт dariknews.net. Голямо пускане на сигнали падна, както и да е. Дължим мистер Байерли. 30 милиона 860 хиляди евро ще бъдат използвани за разширяване на полосата за излитане в авиобаза Безмер. Стана ясно след среща на посланника на Съединените щати у нас Джон Байерли с областния управител на Ямбол инженер Васил Петров. Предстои процедура за отчуждаване на 36 декара, прилежащи към базата площи. Проектирането на терена е заложено за 2007 година. Самата реконструкция вероятно ще стане през март 2008, октомври 2009. Това бяха новините до този час. Поглежда си часовника да не бъркаме и в края нещо. В 14:02 с вас е Михаил Дюзев.